Ние можеш ли да седнеш? Ние ще скачаш ли в снега? Ти дай идеята. Поне малко розово. Да. Лари? Тя искала да ме замеря с голяма. Искаш ли водичка? Лара? Лара? Ти качваш ли видеа в YouTube? А? Да. Трябва да ми пратиш? Не как си. Якто. Мой като файл. Па ще си го кача. Ние искаш ли да направиш ангелче?